Здравейте и добре дошли отново. Аз съм Ханес, или как сега Коледа, малкия елф, и са нашата специална гост Ирина, малката пекарка. Какво имаме днес? Днес ще приготвим един празничен коледен чизкейк. Много шоколадов, както става ясно. Ще запазите тънката талия по време на празниците за Нова година. Не планирайте да носите тясна рокля за дамите, не дейте. С този десерт няма да ви се получи. Имаме огромно количество тъмен шоколад. Това са 600 грама тъмен шоколад. Имаме крема сирене, имаме готварска сметана, имаме заквасена сметана, т.е. наблягаме и на сметаната. Имаме захар, имаме яйца, масло, знаеш, верният почитател на френската кухня. Винаги приготвям всичко с масло. Имаме обилно количество горски плодове. Тук има едно бурканче с малко магия. Освен, че ще сложим щипка любов, ще сложим и щипка златен прашец, защото Нова година е. Трябва да има празничност, трябва да има блясък. Имаме шоколадови бисквити. Започваме, знаеш, обяснявам всичко простичко и лесничко, така че дори ти да можеш след това да направиш рецептата. Имам още един въпрос за теб и започваме веднага. Елфа вече мина. Аз знам, че не си получил подаръци. Не дей да лъжеш нашите зрители, че си получил подарък. Не си бил от най-послушните миналата година. Да започваме да готвим. Съгласен ли си? Съгласен съм. Добре, за начало ще започнем с блата за чизкейка. Знаеш, че той в повечето случаи се приготвя по изключително лесен и семпъл начин. Имаме бисквити, имаме масло, което с теб ще разтопим, ще натрушим бисквитите и в една абсолютно стандартна форма за чизкейк. Това е форма, която може да се отдели дъното. Ще сложим основата за чизкейка. След това ще се охлади в хладилника, а ние през това време пък ще приготвим крема. Използваме стандартна форма 26 см. Така обикновена, нищо специално. Да, нищо специално. 26 см. Казвам го, за да може нашите зрители да знаят пропорциите, които ще са им необходими за такава форма. Това колко порции са? Горе 12, 10? Ми като за тебе 4. За мен да. Жените. Но за дамите може и 12, но една такава стандартна форма е между 8 и 10 парчета. Днес започваме приготовленията за нашия чизкейк и най-важното нещо е да си подготвим основата за нашия чизкейк. Какво ще имаме в основата? Разтопено масло и натрушени бисквити. Аз ще се заема с сложната задача да разтопя маслото, а ти ще се заемеш с задачата да начупиш бисквитите. Съгласен ли си? Джентълменско споразумение. Трябва само да разтопим маслото, така че да го смесим с бисквитите, които можеш да натрушиш или на едро, или на по-дребно. Можем да използваме и кухненски робот. Аз лично предпочитам да са малко по-едри парченцата, за да може да бъде по-хрупкаво и да се усеща. Можете, разбира се, да разтопите маслото и на микровълнова фурна. Ние първо, че нямаме микровълнова фурна, пък и не обичам, Смятам, че качеството на храната се променя, вкуса се променя, затова по стария класически начин ще си разтопим маслото. Не трябва в никакъв случай да го препържваме. Ето, вече сме готови с маслото. Разтопихме маслото, натрушихме бисквитите, приготвихме блата, той се охлажда. Взимаме една голяма купа, защото тук сме приготвили огромно количество крема сирене. Казах ти, че това е много пищна рецепта, която трябва да приготвим с много любов. Слагаме крема сиренето в тази купа, което ще разбием с захар, за да се получи един много хубав, много въздушен, пухкав крем, в който след това ще добавим обилното количество шоколад, което сме си подготвили. И както стана ясно, ще стигнем до женското сърце, нали така? Абсолютно. Захар, каза. Точно така. Давай смело. Давай смело. И ще правим малко по-френски. Сега ще добавим и една ванилийка. Знаеш, че аз обичам да добавям ванилия в рецептите. Есенция, нали? Есенция, да. Други неща или ванилия. Може да използваме и суха ванилия. Сега ще започнем да бъркаме този крем с крема сиренето, докато стане пухкав и след това ще добавим и останалите съставки. Започваме да бъркаме. Айде, давай, пробвай. Не те гледам. Гледам на другата посока. Пробвай малко. Добре ли е? Сладост? Ексквизит. Добре, значи продължаваме. Да, можем да добавим заквасената сметана.
Добре, дай да ти асистирам, макар че по принцип ти трябва да ми помагаш на мен, не аз на теб. Много. Ама айде, пред новогодишно съм по-благосклонна да... Сега след Коледа малко по... Така е. Сега разбъркваме и заквасената сметана с крема, сиренето и захарта и отново целим тази пухкава, въздушна текстура, за да може след това чизкейка ни, той ще бъде много шоколадов, но същевременно да бъде и въздушен, лек и така да се топи в устата. Разбрахте. Супер. Сега добавяме и яйцата. 3 яйца с тайна температура. Доверявам ти се, моля те, без черупки в крема. Хвала. Пробвай. Давай. Прави малко по-така, как се казва, хрупкаво? Хрупкаво, да има крънчи вкус в десерта. Добре, разбъркваме сега и яйцата. Ханес, приготвихме крема. Този крем обаче му липсва нещо. Какво? Шоколад. Разбира се, защото правим... Чоколад кейк, нали? Шоколадов чизкейк за женското сърце. Точно. Тоест трябва да разтопим това огромно количество шоколад. Ще използваме 400 грама на водна баня, тъмен шоколад, който като разтопим ще добавим към нашата смес, тъй че да отиваме към котлона. Ханес, не ми се получава с този котлон. Можеш ли повече огън да ми дадеш? Аз съм огнена жена, имам нужда от пламък. Аз съм италианец, огън имам. Колко искаш? Добре. Виждаш, че вече започва да се разтопява. В момента, в който сме разтопили всички шоколадови блокчета, ще го прибавим поетапно към нашият млечен крем. Значи, натрошените бисквити ги объркахме с маслото, което заедно разтопихме и сега ще ги натиснем хубаво във формата, но след това, за да може да бъде основата още по-стабилна, взимам една чаша и с чашата натискам хубаво дъното, за да стане плътно. Знаеш ли го този трик? Вече да. Вече да. Така е, мили дами. Цял живот ги учим мъжете. Цял живот ги учим мъжете как да се справят в живота. Пари! Помагай! Опа! Разтопихме шоколада. Внимавай, че е много горещо. Сега какво ще направим? Ще добавим сметаната. Бъркай, Ханес, бъркай, внимавай. Ето, вземи, така ще ти държа. Давай. Бъркаме. Хубаво бъркай, за да стане един фантастичен крем. Така, каква е идеята? Разтопихме кафявия шоколад. Не спря да ядеш. После ми се оплакваш, защо? Не, няма да се оплаквам. Какво ще правиш на 31-ви? Ланцук. Типично по-български. Разбъркваме сметаната с шоколада, докато се получи крем. Този крем, както виждате, сега ще се темперира благодарение на течната сметана и няма да бъде толкова горещ. Защо? Защото след това ще го добавим към крема, който ще направим с крема сирене. И това е изключително важно, за да се получи една хубава, гладка текстура, която след това ще изпечем. Имаме крем, имаме шоколад със сметана, смесваме заедно и сме готови за печене. Асистирай, моля. Вуаля. Цялото? Цялото. Лека по лека или... Лека по лека, лека по лека ще го изсипем и започваме с миксера да бъркаме. Крема ни е готов. Мисля, че сме готови. Охладили сме бисквитките с маслото. Блата ни е стегнал и сега сме готови. Какво да направим? Да изсипем крема. Това не е работа за един човек. Какво уникален. Този сладкиш поставяме го във фурната. 180 градуса за около 45 минути 50 до час. Ако започне много да се запича отгоре, можем да намалим на 160 градуса. Кога разбираме, че сладкишът е готов? Трябва да има коричка, но леко да се движи, когато разместим тавата. Защото когато се охлади, ще стегне, но въпреки всичко ще имаме наистина едно меко и топящо се сърце, пълно с шоколад.
Давай, Ханес, носи го. О, леле, какво става? Изглежда... Вау! Добре. Okay, сега на теб. Както по принцип се процедира, да внимавам да не се изгоря, за да отделим ринга с едно ножче, внимателно отделяме чизкейка, отваряме ринга, не се притеснявайте, ако има трохички отстрани, абсолютно нормално е за чизкейк. Усещаш ли аромата на чистия шоколад? Да. Фантастично. Тук съм си забъркала един абсолютно семпъл ганаш, а именно разтопих черен шоколад, такъв какъвто използвахме и за чизкейка, с готварска сметана. За какво ще го използваме? Да полеем отгоре чизкейка. Хубаво е на Нова година така малко да се поглезим. И наистина това е за любителите на много шоколадовите вкусове. А ако искате, можете и отстрани да сложите ганаш, на мен така ми харесва. И заедно декорираме... Как се сервираме тук? Да, давай, помагай ми. Абсолютно без никакъв ред. Трябва да е богато. Трябва да има плодове отгоре. Абсолютно по ваш вкус. Може да сложите физали също така. Тук съм разтопила малко бял шоколад, за да може да вкараме лек контраст в... Можете да сложите и млечен шоколад, и бял шоколад. И сега финалният штрих, той ми е любим, златен прашец. Кулинарен. На феите. Да. Така. И това е нашето празнично предложение. Всичко най-хубаво. 25-та година да ви е най-сладка, как виждаме тук. Живи и здрави да сте. Всичко най-хубаво от нас, Ирина, и от мене. До скоро, приятели!